Здравейте! В днешното видео ще се опитам да поясня защо е хубаво да даваме награди по време на обучението. Приятно гледане! Всеизвестно е, че хранителният инстинкт е един от най-силните при кучетата. Съответно, ползването на храна в обучението ни дава възможност да стимулираме и подкрепим желано поведение, както и да изградим и затвърдим едни желани навици. Използването на наградки ни дава възможност да постигаме едни чудесни резултати в обучението. Поощрявайки кучето с награди, то е мотивирано и удовлетворено не само от учебния процес, ами и от общуването с нас. Какви награди да даваме и колко? Хубаво е наградите, които даваме по време на тренировки с кучето ни, да бъдат съобразени с възрастта и размера на животното. Хубаво е да бъдат вкусни, лесно сдъвкаеми късчета. Лакомствата с мека консистенция са за предпочитане пред твърдите, които отнемат повече време за сдъвкване. Количеството на награди е строго индивидуално за всяко куче, като общовалидното по-скоро при тренирането е да не прекаляваме с даването на награди, да не надвишаваме дневния порцион. Кога и как даваме наградите? Много важно нещо е кучето да знае, че храната я притежаваме ние и няма нужда да се бори за нея, а ще я получи само тогава, когато извършва желано действие и поведение. Когато тренираме команди, е много важно да наградим кучето в точния момент и в правилната позиция при изпълнение на командата. Важно е, когато сме доволни, да наградим кучето доста щедро. Често срещано е да подаваме лакомството със свити пръсти, но така рискуваме кучето да си открадне лакомството и да ни нарани. Правилният начин е този, който се вижда на видеото. Прихващаме наградката, държим я стабилно с палеца. Подавайки я към кучето, освобождаваме палеца и кучето успява да си вземе наградата спокойно. Защо кучето ми не иска лакомства навън? Ако кучето ми не желае да взима храна навън, има няколко причини за това. Една от основните причини е притеснение и несигурност в заобикалящата го среда, както и силни емоции и превъзбуда от дразнителите в нея. Също често срещана причина е, че кучето е презадоволено вкъщи от към храна и съответно не е гладно. В този случай можем да изнесем част от дневния порцион навън и да го даваме под формата на награди. Също се случва кучето да няма знанието, че може да вземе храна от ръцете ни. Никога не му е показвано това. Затова в този случай можем да започнем работа първо в спокойна среда вкъщи и да му покажем, че това може да се случва, като подаваме наградки от ръцете ни.